Почва се. Зареждаме. И пак прокопче. Бързи две думи. Аз съм скандализиран. Всеки път е все по-яко и по-яко. Аз не мога да повярвам. Не знам дали беше грешка тази кола или беше за хубаво, но ще го предпъй, ще ти кажа. Как си изкарваш за сега? Уникално, много съм впечатлен, страхотно преживяване. Мисъл, бях гледала, чела, знаех, че ще е яко, но не очаквах наистина да е толкова яко. Много добре, страхотно е, феноменално е и това, което си представях е по две даже отгоре. За първи път ми е някакво участие с автомобилисти и ми се опитвам там да участвам доста така активно. Да. Всичко е страхотно, благодаря. Щастлив съм, защото хората са, пак ще го повторя като в миналия клип, хората са усмихнати, доволни, щастливи и покарахме, бяха готини места. Мисля, че всичко е наред. Карпатия ще остане такова, може би, за винаги, защото това за мен е олицетворението на това място, начинът, по който това място трябва да бъде възприето. Втори път в Карпатите сме, за първи път с автомобилисти. Преживяването е наистина уникално, наистина много емоции, много адреналин. От такова изживяване друг път, общо взето, откакто съм шофьор, никога не съм имал, особено това каране, което беше вчера, беше невероятно, адреналина беше на макс, емоциите. Си говорихме точно, че пътя е уникален, цялото преживяване е уникално, най-ценното е това тук, което сега се случва, че сме се събрали и че си прекарваме. Така че се запознаваме с нови прекрасни хора. Какво да ти кажа? Това е най-ценното. Компанията и планината няма нищо подобно. И мечките. Които са почти на всеки завой. Такова нещо не съм виждал. Ще кажа, че се чувствам с 20 години по-млад. Това е най-хубавото. Не е мястото хората.
Хората правят мястото, колектива, екипа. Това е за мен автомобилисти и това е това, което Сашо Цветков прави на това място. Иначе е просто изкапан пост. А и в крайна сметка тази година няма GR Yaris и BMW все още върви. За мен най-големия хайлайт е, че баща ми дойде с Венко, защото той абсолютно никога сега не е идвал на сбирки. Ай, суперкар гай. Пътят мен лично ме заради много добре. За колата друго мога да кажа, защото в момента и масло, и гуми, и накладки, всичко е. Това не го мислим. Това е емоция, това са изживявания. Просто виждайки другите хора и се зареждаш и той е, даже в един момент идва малко повече и си такъв почваш да се щипаш и да се чуеш, това истина ли е? Добре, не? Много е яко.